започна вторият официален концерт, скъпи приятели. Конкурсната програма вече тече в разгарата си, тук в Летен театър град Сандански, в категориите изпълнителско изкуство и авторска македонска фолклорна. Авторска песен на македонска фолклорна основа. Първите, които имаха чест да открият тази вечершния концерт, едни имена, отпознати от ефирът на FanFolk TV, Полина Пурумова и Минчо Минчев. Прекрасен дует и прекрасна песен. Здравейте, вие току-що слезнахте от сцената. Поли, здравей! Здравейте! Минчо, здравей на теб! Здравейте, добър вечер! Предлагам първо към дамата да ни кажете с няколко думи песента, която представихте днес пред фестивалното жури. Първо искам да кажа, че за мен е чест и удоволствие, че открихме 2019, открихме Пирин Фолк 2019 година с песента Сърце от Пирина по музика и текст на Минчо Минчев. За Пирин Фолк ли е правена тази песен? Песента е направена специално за Пирин Фолк. Непосредствено преди предварителното прослушване направихме тази песен, по-точно демото, и веднага изпратихме. Тя е вдъхновена. Искам да се хареса на млади, на стари, на хората също, по-младите, които са далеч от къщи, но все пак тяхното сърце си остава там, където са родени те. Поли, как ще опишеш тази година на сцената на Пирин Фолк? Невероятна емоция, както винаги. Искам да поздравя вас, организаторите, за перфектната организация, за топлото отношение към нас и за огромното внимание. Публиката е невероятна. Надяваме се да сме донесли много радост и щастие и хубави емоции в дома на всеки човек. Камера е и вторият изпълнител, който току-що приключи своето участие за тази година, Васил Вълканов. Васко, здравей! Първо да ни представиш песента, която чу българския зрител тази вечер. Значи песента се казва Ей, Судбо. Автори на текста е Димитър Ангелов, по музика и аранжимент на Цане Петров. Така, текста ме заинтригува още преди години, когато го чух, и реших, че трябва да се направи тази песен. Радвам се, че тази година попадна от предварителното селекционно жури в конкурса на Пирин Фолк. Много се надявам този прочувствен текст така да е докоснал сърцата на повече българи и наши сънародници. Българи в чужбина, защото най-вече песента е насочена към емиграцията. Как ще опишеш тази годишната сцена на Пирин Фолк и на теб самия какво ти направи най-голямо впечатление, когато стъпи пред българската публика? Значи, да започна отзад напред. Винаги, когато съм пред българска публика, за мен е така най-голямата тръпка и най-голямото вълнение, защото никога човек не може да се почувства по този начин, по който публиката отсреща го разбира, знае какво пее, разбира думите, разбира текста, разбира вълненията. А що се отнася до сцената? Сцената е великолепна. Просто танц на светлина и звук. Аз даже снощи, когато по телевизията проследих детският Пирин Фолк, останах очарован от тази красота на пъстрота, на светлина, на хубава музика. И най-вече така искам да поздравя организаторите за съществуването на този детски Пирин Фолк, защото децата са тези, които трябва да бъдат запалени към българския фолклор, а те го правят успешно.
Та земя вече се загони. Никой майчино сърце не пита. Как се гледа братя разделени. Кръшни български хора, песните пирински да запяваме вредом по света. Българския дух да пазим с песни, танци и хора. И никога да не забравим, че те са живата вода. Галя Сънова вече е пред нашата камера. Галча, здравей! Здравейте на всички! Красива, лъскава, заредена с много хубаво настроение и беше блестяща и на сцената. Коя е песента, която представи тази година на Пири Поп? Песента се казва «Жива вода» по аранжимент на Иван Иванов, колегата, с който работя. Както знаят, и кавала се изпълнява от един и същ човек, Велко Велков, а пък текста и музиката са на моята сестричка, която ми е Албена Янева, текстописец, и тя по принцип работи за мен. Която сме виждали вече и пред камерата на Fan Folk TV на фестивала миналата година «Фолклорна магия». Как ще опишеш сцената на Пирин Фолк тази година? Както винаги, блестяща. Предразполага, като излезеш, да се отпуснеш и да се веселиш. И да веселиш публиката. А какво би казала на публиката? Ами на публиката пожелавам да са живи и здрави. Първо всички гости тук в Летния театър. Дано да им харесат песните тази година, защото наистина всички песни са много хубави. Всички колеги са се постарали и надявам се да ги веселим тук тая вечер. А на организаторите и хората, които стоят за тази годишното издание на Пирин Фолк? Да са живи и здрави им пожелавам. Те са страхотни, дават възможност на хората да се изявяват, да се чуят нови авторски песни и да се чуят и нови певци, които пък участват в другия конкурс. Да открият нови таланти, да бъдат живи и здрави и винаги такива успешни фестивали да правят. Много добри фестивали стават, много. Свитна българска земя, ние в твоите песни намираме живата вода. Ей, мори, моме, хубаво, ей, мори, моме, гиздаво, момците за теб се карат, момите тебе удуват. Срещаме ви, скъпи приятели, с Иван Паланов, който тази година прави своят официален сценичен дебют на сцената на Пирин Фолк. Здравей! Здравейте! Здравейте на всички зрители на Fan Folk. Разкажи ни за песента, която представи тази година. Песента тази година е дело на Илян Михов. Той написа тази песен с голяма енергия. Изработя като аранжимент, като текст, като музика. И като сглоби пъзела, стана точно това, което се получи. Един взрив на сцената. Орнаментиката по цялата песен е изработена предварително, преди още да се запише. Всяка песен работим с него от много време. В рамките вече на една година работя с Илян Михов. И с него изработваме всяка една песен, която записваме по този начин. Подготвено, влизаме в студиото, записваме. И както видяхте, песента беше класирана. И то на предни позиции. С много добър резултат. Как ще опишеш сцената на тази годишното издание на Пирин Фолк и какво послание искаш чрез тази песен да отправиш на цяла България и хората, които те гледаха на живо в тази вечер? Така, за сцената на Пирин Фолк, тъй като така и също подочух, за пръв път има от 93-94 година, Летния театър се пръска по шевовете, има дори правостоящи хора. Това сами по себе си може да говори какъв е интереса към Пирин Фолк, колко е голяма тази сцена, колко е престижна и каква енергия строи от нея. За песента, щом също тя е на тази сцена, с тази енергия, с това излъчване, значи по същия начин мога да кажа и за нея толкова позитивно. Динамиката на песента, бързината на песента, мога да също да спомена така за хората, които следят Пирин Фолк, но и не тези, които не го следят чак толкова, че
от 2001 година на сцената на Пирин Фолк не е имало песен с този размер, който да участва в конкурсната вечер за авторска песен. 2001 е песента «Празник в Пирина». «Празник в Пирина». Тя беше титулувана тогава с награда и така, тъй като тя ми е също любимата песен от неговия репертуар, реших, когато ме попита песен в какъв ритъм искаш да бъде, аз му казах, искам да излезна, тъй като е дебют, ако се получат нещата, нека ако ме изберат, да бъде с весела, енергична песен, която да отива и на моя нрав, на моят ентусиазъм, и точно това се получи. Кога си песен за пеят, птиците спират да пеят, твоята песен да чуят, о Пирин да я разнасят. Дует Рилско Цвете вече е пред нашата камера. Здравейте! Здравейте! Много ми е приятно! На мен също, здравей! Здравейте, нашки посетители на Пирин Фолк, нашки зрители! Предлагам ви да си поговорим за песента, която презентирахте тази година на сцената в Летния театър в град Сандански. Да, песента се казва «Родна стряха». С много голяма любов я направихме. Музиката и текста са благодарение на неповторимата Свобода Даскалова. Аранжиментът е на Цветан Митев. Записахме при Ангел Евтимов. Как се почувствахте на сцената тази година на Пирин Фолк? Какво ви направи най-голямо впечатление? И какво бихте казали на всички хора от цяла България, които ви гледаха на живо? Една прекрасна организация от организаторите. Едно хубаво благодаря, една хубава голяма благодарност. Развълнувани. Аз накрая даже се разплаках, защото това е една сцена, която даже в момента се разплача. Една хубава сцена, която дава шанс на млади изпълнители, както мен, както и колежката Ани Вучова и останалите изпълнители да се представят и да представят техните авторски права, авторски песни пред публиката на град Сандански и така. Какво бихте искали да кажете на българския зрител и слушател чрез тази песен, която презентирахте тази вечер в категорията за авторска македонска песен на фолклорна основа? Ами, тази песен е специално посветена на българите, които са в чужбина. Специално и на една наша приятелка Гергана Пайчова. Специално за нея наистина. За финал на нашия разговор, едно пожелание към организаторите. Да бъдат живи и здрави, винаги да правят такъв прекрасен конкурс, за да стремат да дават още повече, защото знам, че може да го направят. И всички жители на Сандански и гости да заповядат всяка година на Сандански на Пирин Фолк. Към нашата прекрасна дама, като едно наистина ангелско цвете в тази прекрасна бяла рокля. Освен да са здрави, бих им пожелала да продължават да се трудят по същия начин и да радват хората. Що му пия майчина сълза.